вечер, скъпи зрители! Започва фолклорното предаване по Граловски на телевизия Кракра. Днешният ми гост е един от известните и обичани пернишки музиканти – Мишо Михайлов. Започва да свири още на 7 годишна възраст на акордеон. По-късно завършва с отличие музикалната школа към дома на металурга в Перник. След това учи в школата за художествени ръководители в Пловдив и след нея завършва музикалният институт в София. Той е дългогодишен корепетитор на голяма част от музиката на танцовия състав към дома на миньора и ансамбъла към дома на металурга, по-известен днес като Граово. В студиото на Националното радио записва и издава своя първи авторски албум, озаглавен Шопски и Граловски хора на Мишо Михайлов, с които печели много почитатели и приятели от цялата страна, а и в чужбина. Радвам се, че той прие поканата ми днес да бъде гост – по-граловски. Господин Михайлов, много се радвам, че днес гостувате в Пограловски. За мен и за нашия екип е огромна чест. Представете се и вие. Най-напред искам да благодаря на вас лично, на екипа на предаването,
за това, че ме поканихте в това хубаво предаване и на ръководството на телевизия Кракра за решението да създаде това хубаво предаване за нашата прекрасна народна музика. От кога свирите? На каква възраст сте започнали? Кажете ни за началото на своя музикален път. Започнах да свиря на 7-8 годишна възраст. Записах се и завърших с отличие музикалната школа към дома на металурга, град Перник. Вече към 12 или 13 годишна възраст започнах да свиря и по сватби. С двама много, много добри кларнетисти, Иван Димитров и Никола Митев, който беше завършил консерваторията с кларинет. Същия този кларнетист живееше в София, но по някакъв начин разбрал за мен и дойде в нас и ми казва така: Мишо, ако ми извириш, ама съвсем точно да ми извириш Криво Садовско хоро на Петко Радев и Иван Кирев, веднага ще те вземем в нашия оркестър. Аз взех акордеончето и му го извирих. По едно време го гледам, аз и свиря, но поглеждам към него, той стои изумен и не може да се начуди как може едно 12 годишно момче да свири, да го изсвири така точно хорото, което съвсем не е лесно за свирене, дори за и по-възрастни професионалисти музиканти. И свирих му, разбира се, още хора. Той, естествено, взеха ме с тях, така започнах да свиря по сватби с тях. На 18 годишна възраст станах щатен корепетитор на танцевия състав към дом на миньора, град Перник. След 7-8 години станах корепетитор на танцов състав към дом на металурга, град Перник. Междувременно аз преди това завърших и школата за художествени ръководители, град Пловдив. И веднага след нея завърших музикалния институт, град София, с акордеон. Thank you.
Кажете ни нещо за творческият си път. С кои известни изпълнители сте свирили? Народни певци и певици. Свирил съм с много, много известни музиканти и не чак толкова известни. И от Перник, и София, и от други градове. Не искам да ги изброявам, защото много са музикантите, с които наистина съм свирил, и ако не спомена някой, ще го обидя. Бихте ли ни казали на коя певица сте компанирали с най-голямо удоволствие? Естествено, с най-голямо удоволствие акомпанирах на моята майка, народната певица Витка Янева. Една отлична, категоризирана и много стилна за нашия край народна певица. За певиците мога да кажа, че съм акомпанирал на почти всички известни наши народни певици от националното ни радио. Тук веднага искам да спомена за народната певица Радка Алексова. На нея акомпанирах още когато бях в Дом на миньорите. На Радка Алексова винаги акомпанирах с огромно удоволствие, защото наистина е удоволствие да акомпанираш на такава голяма певица. Веднага искам да спомена и за Сорина Богомилова. Тук трябва да отбележа, че успоредно с работата си като щатен корепетитор на танцовия състав към Дома на металурга, бях назначен и за ръководител на оркестъра за народна музика към Междусъюзния дом в град Перник. И там направихме наистина един много, много добър оркестър с солисти певци. Именно в този оркестър дойде при мен Сорина Богомилова. Мисля, че тогава тя току-що беше завършила средното си образование, но тя още тогава беше една завършена професионална певица. Много добра, наистина много добра. Не ще си я запомна и с друго, за това, че тя беше винаги едно усмихнато, лъчезарно момиче. И такова момиче си остане и до днес. И с нея ми е било много приятно и на нея да акомпанирам с оркестъра тогава. Thank you.
Оркестър, за който споменах от Междусъюзния дом, имам един много интересен случай, за който искам да разкажа. В Москва имахме покана, нашия оркестър, да бъдем на един, ама много голям концерт в Москва. Бих казал грандиозен, наистина. Заминахме, но още тук условието беше, че трябва да заминем с намален състав оркестъра. Само трима човека, оркестър, аз акордеон, китара, електрическа китара и барабани с двама певци. Заминахме, пристигнахме в Москва в деня на концерта. Преди започването му при нас дойде главният организатор на концерта. Искаше да се запознае с нас, да ни види, да чуе за репертуара ни какъв е. И когато обаче ни видя само трима човека, той, мога да кажа, че не скри разочарованието си. И казва: ма как е възможно на такъв голям концерт вие трима човека да дойдете? На такава огромна сцена? Ама вие ще си сгубите на тази сцена. Аз мислех, че от България ще ми изпратят голям оркестър за такъв грандиозен концерт и на такава огромна сцена. На нас ни мислех, че ще ни изпратят голям оркестър. Вие само трима човека. Но в края на краищата той разбра, че ние нямаме никаква вина за това нещо. Започна концерта, когато дойде нашия ред, ние се, още скачването си и появяването си на сцената, започнахме с едни бурни наши граовски и шопски хора. Публиката изведнъж се взриви. Такива аплодисменти получихме. Атмосферата беше просто наелектризирана. Представенето ни беше блестящо. От начало до край не стихнаха аплодисментите. Певците също много добре се представих и те. След концерта идва същия този организатор. Той наистина се оказа много добър и интелигентен човек, и с идването, ама той сияе целия, така усмивка на лицето му, и казва: длъжен съм, ама наистина съм длъжен, най-напред да ви се извиня за това, че ви посрещнах с недоверие, но вие бяхте трима на сцената, а свирихте за 30. Поздравявам ви всички, ще се обадя лично до България, до вашия град, до вашите ръководители, за това, че са ми изпратили такъв прекрасен оркестър. И така завърши този концерт. И този случай ще го помним. Наистина нашия оркестър, даже наскоро се видяхме така с един от колегите и си го припомняме. И наистина такива думи не могат да се забравят цял живот. Thank you.
Автор на хората си и издател и продуцент на диска, който издадохте. Помагаше ли ви някой при композирането на хората? Никой не ми е помагал. Те са си мои авторски хора, но ми помагаше. Тук трябва да отбележа. Даже най-напред забравих да кажа за моята майка, защото искам тук да спомена, че тя ми помагаше много със своите съвети в хората. От нея идва любовта всъщност към музиката. Именно от нея идва любовта. Тя ме закърмила с народната музика. Тя ме научила да пея народни песни и да рецитирам стихове още на 3 годишна възраст. Какви са спомените ви, свързани с вашата майка? Какъв човек беше тя? Майка беше наистина прекрасен човек. За всеки неговата майка е прекрасна, добра, но моята майка наистина беше нещо уникална и добра във всяко едно отношение. Родена е в село Ракиловци, Пернишки окръг. Запяла е от малка. Нейните песни са огласяли така наречения миов рит в село Ракиловци. Тя е от този род, се казва миовите. През цялото време пяла и е радвала хората. Дори по време на работа, когато са били на нивите, те са я молили: Вите, запей ни, Вите, да ни е лека работата. И тя казва: аз пея, дори ако съм на друга нива някъде, те ме чуят и остават, казва, ние оставиме мотиките и застанеме да слушаме. И понякога се обадят, викнат на село, се чува, както знаете: Вите, запей ни нещо, още песни. Така тя е пела от малка, е била добричка, добродушна, и на всички концерти, когато съм ходил с най-добрите певици, пак казвам, от Радио София, съм я водил нея, спомням си, един много наистина мил и трогателен случай в едно село Пернишко, пак бяхме на концерт. Така стана, че всички певици, това са превъзходни певици от радиото, пяха толкова хубаво, концерта мина много, много хубаво, бяхме приети много радушно. Обаче само на майка поднесеха букет цветя. И тя, вместо да не да се възгорде, а се почувства малко неловко и просто като че ли едва ли не с вина каза на колежките си: ама не мислете, че аз съм пяла по-добре от вас и затова ми дадаха на мен цветята. Аз просто изпях песни от нашия край и те много ги харесаха, затова ми дадаха тези цветя, а не че съм пяла по-добре от вас.
И те всички се усмихнаха. Ех, Витке, Витке, ама ти си толкова добра. Не само толкова добра певица, ами и като човек си много добра. Мишо, просто сукор към мене се обръщаха. Абе, Мишо, ма защо толкова време ти си крил тази жена, не си я показвал на сцена? Защо? И наистина това беше моя голяма грешка, но все пак аз я поправих и имаше време и тя да се изяви и да й се радват хората. И те наистина и се радваха, но аз естествено най-много и се радвах. И я компанирах с най-голямо удоволствие.
Даже ще ми извините, тук искам да вмъкна един случай от тази ранна моя най-крехка детска възраст. Един такъв случай, който аз естествено не си го спомням, но тя ми го разказваше. Казвам, разказваше в минало време, защото за огромно съжаление и за мое огромно огорчение, тя напусна този свят преди 5 години и половина. Пак казвам, че тя ме научи още на 3 годишна възраст да рецитирам стихове и да пея народни песни. На 4 годишна възраст съм бил в Пернишката болница за около една седмица. Там пред всички пациенти и лекуващ персонал, аз съм рецитирал стихове и съм пял песни. И накрая при изписването завеждащият отделението лекар ме качва на едно шкафче в коридора на отделението, за да изнеса поредния си рецитал от стихове и песни. И накрая ме пита: Мишо, когато пораснеш, ще станеш ли комунист? А аз съм отговорил: не, ще стана акордеонист. И в тази връзка сега искам да кажа, че тя ме учила от малък още, но познаваше нещата толкова дълбоко в музиката, че аз и до ден днешен се учудвам как можеше да има такъв дълбок поглед в музиката. Давала ми е винаги най-ценните съвети, в които съм се убедил, че никога не ме е подвела. Напротив, когато съм я послушал, винаги е било добре. И тук, понеже стана въпрос за диска, тя ми помагаше, освен че постоянно ми пееше хубави мелодии, автентични, аз бързах веднага да ги нотирам, докато не сме ги забравили аз и тя. Но много по-важното беше другото, пак казвам, с ценните й съвети. Аз бях се увлякал по един при съставянето, при композирането и при изпълнението по един техницизъм, т.е. демонстриране на излишна техника. И тя ми каза: не, преди това аз постоянно я питам, понеже знам, че тя винаги ще ми каже истината.
Много те моля, майко, кажи ми истината, харесват ли ти хората? Те бяха готови вече за запис. Много са хубави, Мише, много, но чувствам, че има нещо да ми каже, но не ми го казва. Тя беше много тактична, много интелигентна жена. И накрая вече каза, добре, Мише, ще ти кажа. Ще ти кажа, имаш едни колена, мелодии, които наистина са много технични, но при тях липсва мелодичността. Тези мелодии, тези колена ще се възприемат от определен кръг хора, но ти свири за народа. Аз се замислих и наистина с нейна помощ едни от колената ги поправихме, други ги махнах напълно и както винаги, когато слушах, не сбърках. Хората станаха още по-хубави.
Господин Михайлов, как младите хора възприемат народната музика? Като корепетитор на танцов състав, аз работя предимно с млади хора. И винаги се възхищавам на това, как с ентусиазъм и жар играят нашите народни танци. На репетициите те идват кой от работното си място, други от училищната скамейка. Но влизайки в репетиционната зала, те забравят за умора, за проблемите, които са имали през деня, и започват да играят с такъв ентусиазъм и жар, че наистина не може човек да не им се радва и да се възхищава. Между нас винаги е имало уважение. Аз от своя страна пък гледам винаги да им свиря хубави мелодии, особено в екзерсиса, загрявката. Постоянно нови мелодии, дори вмъквам и класическа музика за по-голямо разнообразие. И когато засвиря някоя хубава мелодия, с която докосвам понякога техните най-тънки и нежни струни от сърцата им, те започват спонтанно да ми ръкопляскат. Ето, това е нашето голямо уважение между нас, между мен и танцьорите. Какво ще пожелаете на нашите зрители като финал на нашия разговор? Аз мисля, че едно от нещата, които са сплотявали народа ни, е нашата прекрасна народна музика. Нашите майки, бащи, деди са пеели и в трудни, и в весели мигове от живота си. И нека да не забравяме и днес това, да не се делим, а да се обединим, да сме задружни, така както дружно се хващаме да играем нашите хубави народни хора, така да бъдем задружни. Нека да бъдем живи и здрави всички. Да отпуснем сърцата си, да се потопим в хубавите звуци и ритми на нашата прекрасна народна музика. И наред с трудовото ни ежедневие да умеем и да се веселим. Много ви благодаря за отговорите и за гостуването. Мен беше удоволствие. We'll be right back.
Днешното ни предаване завърши. Гледайте ни следващия понеделник от 18 часа в ефира на телевизия Кракра. За онези от вас, които не успяха да гледат днешното предаване, може да бъде намерено в нашия официален канал в YouTube и на нашата Facebook страница Кракра TV. Екипът ни изказва специални благодарности на народната певица Сорина Богомилова и Марио Агонцев за възможността да ви срещаме с интересни гости всеки път. До нови срещи!